Докосване до вечността, епизод 1. Началото на странните сънища. Има моменти в живота, когато тишината говори по-силно от думите. Когато часовникът тик-така, но времето сякаш е застинало. За Лея това беше една от онези нощи. Тя седеше сама, загледана през прозореца. Капките дъжд се стичаха по стъклото, отразявайки меката светлина на лампата. Апартаментът беше уютен, но пуст. Въздухът натежал от тишина. Докато разчистваше старите вещи, ръцете й попаднаха на малка дървена кутийка. Покрита с прах, забравена сред спомените. Лея я отвори бавно и там, сред пожълтелите писма, откри нещо неочаквано. Медальон. Стар, но изящен. Златен, с фини гравюри, сякаш носещ тайни от друго време. Когато пръстите й докоснаха метала, нещо в нея потръпна. Дали беше спомен? Или предчувствие? Лежеше в леглото си, стискайки медальона. Очите й се затвориха, но светът не потъна в тъмнина, а в светлина. Когато отвори очи, вече не беше в своята стая. Пред нея тесни кълдарумени улички, хора, които тичат, викове на френски език. Факли осветяваха вечерта, а в далечината един мъж. Тъмни очи, решителен поглед. Войн, бунтовник, Габриел.